Вижте пералната на баба и ето. Така нататък. И сега вече ги плакнем. И така. Това е, което пералната момента е с много капацитет на дрехи и затова се включва ето този 3 пъти бутон за повече вода капацитет. Ето сега ще ги плакне догоре водичка. И така. И сега започва да ги върти. Водата се чува. Тихичка. И сега вече много хубаво ги изплаква водичката. О, гледай баба колко мръсотия. Черна водата. Сега директив бързо ще ти ги изперда.